Добро утро, здравей България! Следва рубриката «Другата игра» с Деян Веселинов, който вече е тук, за да ни разкаже историята на едно баскетболно семейство, което избра България пред Америка. Добро утро! Добро утро, Ади. С какво Ню Йорк е по-лош от София, така да попитам, и българския баскетбол по-добър от американския? Ако питаш мен, ще ти кажа с нищо и в двата случая, но това е естествено в рамките на шегата и на моето лично мнение. Всъщност срещам нашите зрители тази сутрин с едно семейство, семейство Хънт. Реших, че е време след толкова различни спортисти, възрасти и истории да направим една семейна история. Това е история за това как играта може да се събере двама души, които имат така или иначе професионални пътища, които се пресичат. Срещам ви с Сандра, която е менеджер в Националната баскетболна лига, работи още и в футболната лига, в международни федерации, като делегат на мачове. И Джими Хънт, който в последните 10 години прекара доста сезони, играйки за различни отбори в България. Двамата вече са семейство и въпреки очакванията ми, че в края на кариерата на Джими ще се установят в Щатите, всъщност градят своя нов дом тук в България. Показвам ви дома им, показвам ви как един американец прави доста интересни анализи за българското общество, за културата ни тук и ни дава отговор защо е избрал да гради семейството си тук, да работи с деца. През юли месец, например, ще прави събитие за български деца, талантливи, за да ги срещне с един треньор от лигата на извънземните, треньор, който работи в Бостън Селтикс. Много интересна история, семейна, спортна, да я видим заедно. What's up, guys? Yeah, we work a lot with kids now. Работим много с деца в момента. Опитваме се да помогнем с индивидуални тренировки в развитието им в отделни компоненти от играта. Опитваме се да организираме различни инициативи и тренировъчни лагери. Perfect, good job. Coxie? Ние действаме заедно, действително. Аз мисля, че много добре си пасваме в това отношение, тъй като аз поемам така по-скоро организационната, менеджерската част, докато той абсолютно стриктно баскетболно се занимава, подготвяйки самите програми за тези лагери. Samo Kitka, right? Добре дошли при семейство Хънт! I was born in New York. Роден съм в Ню Йорк, но баща ми беше военен. Заради неговите ангажименти много често се местихме. На всеки 2 години трябваше да сменям дома си, училището и всичко. От друга страна, това ми помогна и да бъда адаптивен през годините след това и да мога да свикна навсякъде, където кариерата ме отведе. Както и в България. Помниш ли първият път, когато се видяхте? Това се случва някъде края на 2009 година. Аз и тогава работех в Националната баскетболна лига, както и до момента. Той играеше в отбора на Ямбол. Имаше матч в Правец между отбора на Лука Академик тогава срещу Ямбол, който аз служебно отидох да гледам и всъщност след матча се запознахме с него, просто по общи познати. Беше при първото ми идване в България. Веднага видях колко е красива, но не исках да се личи твърде много. В същото време исках и тя да забележи, че съм я видял. Разменихме имейли и всичко започна така. Действително имаше много трудни моменти. Почти веднага след като се запознахме, аз заминах за Лондон, за да завърша моята магистратура. Там бях за 1 година. След неговата доста сериозна контузия, когато той трябваше да се прибере в Америка за повече от година, за да се възстанови. Отново бяхме на разстояние. Последните 2 години беше в Чехия, така че това беше 2 години, в които ние бяхме на разстояние. Постоянно аз се налагаше да пътувам. Така че действително не е лесно с професиите, с които и двамата имаме и с начина на живот, който водиме. И затова съм изключително щастлива, че вече сега сме тук на едно място заедно и не се налага да трябва да плануваме толкова трудно. Датата за нашата сватба беше малко странна, защото беше през седмицата и много хора се изненадаха защо избрахме този ден, но всъщност аз исках да се каже, да повторим датата на нашия годеж. Бяхме на почивка през лятото на 6 юли в Ямайка, където той ми предложи.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. I don't have a memory from it. За съжаление, няма много спомени от сватбата. Семейството ми пристигна седмица по-рано в България. Исках да им покажа толкова много неща. Бях толкова щастлив, че майка ми, сестра ми, племенниците ми, всички са тук. И накрая в деня на сватбата бях ужасно уморен след 2 часа сън за цяла седмица. Всичко ми се слива и няма много спомени. Знам, че беше хубаво, но се радвам, че имаме и снимки и видео, защото не помня почти нищо. Най-важното беше тя да е щастлива. Съвсем скоро сме в това наше ново жилище, съвсем скоро след сватбата ни. Изглежда, че това е твоята мъжка крепост, нали така? О, да. Имаш много баскетболни спомени тук, предполагам. Абсолютно. Това са българските ти екипи, нали така? Yes. Да, това е на Балкан, Варна и Ямбол. Пазя и екипа си от Левски, но той е в Америка при майка ми. Остана при нея, но се надявам през лятото да си го пребера тук при останалите неща. Знаеш ли, в България нямаме такива традиции, мъжете да си имат собствена стая, мъжка крепост. Какво правиш всъщност тук? Гледаш мачове, спорт или? Да, гледам спорт, почивам си, имам и конзола за видеоигри. Това са албуми, които семейството ми е правило. В тях има статии за мен, стари снимки и статистики. Тук, например, е от отбора, в който играех футбол. Играл си футбол, сокър, наистина ли? Да, спортувал съм всичко, но в Америка е така. Не ми харесва, че тук децата евентуално избират един спорт. За мен това е странно. В Америка децата тренират колкото може повече неща. Тук децата тренират по клубове, което ми е непонятно. Така ли, че те върнах назад във времето? Имал си тогава своите детски мечти. Сега на 35, близо до края, живееш в София, България. Като гледаш назад към кариерата си, как би оценил цялото професионално пътешествие? Доволен ли си? Yes and no. Да и не. Когато бях по-млад, дори се ядосвах, защото целите ми бяха дори по-високи. Тренирал съм за отбори от NBA, имах големи амбиции. За съжаление и заради някои контузии не стигнах максимума. Но от друга страна вече не се ядосвам, защото така успях да пътувам навсякъде по света. Тук срещнах съпругата си. Много хора дори не са имали тази възможност в живота си, която аз имам. Човек помъдрява с годините и ако като млад мечтаех само за себе си и амбициите си, сега осъзнавам, че това е благословия. И това, което се случи, дори е по-добрия краен вариант. Щастлив съм заради това, което е живота ми в момента. Когато дойдох за първи път, тук не знаех нищо за България, освен че е съседна на Гърция и Турция. Това, което първо ми направи най-голямо впечатление тук, и не искам да ме разберете сякаш е лошо, но културата на хората тук е много агресивна. Комуникацията между хората, отношенията, просто има много голяма разлика в културен план. Дори езика ви е много твърд като звучение. Косата ми е рожава. Рошава. Ш, Нос, устна, вежда, очи, and all of this is глава. За мен има много интересна връзка и прилики между социалните порядки и себеусещането на българите в Европа и на чернокожите в Америка. Вековете на робство са довели до подобни резултати в обществата ни и това ни помага да разбирам много неща, които чувстват хората тук. Често в Европа съм забелязал как се гледа негативно на българите, с предубеждение. Исторически имаме сходни проблеми с това как ни възприемат. Дори тук веднъж срещнах мои сънародници. Не казвам, че бяха расисти, защото са бели, но когато чуха от кой квартал в Нью-Йорк съм, веднага промениха отношението си. Затова и правя това сравнение с българите. Не казвам, че всичко е еднакво, но усещането, че не те оценяват по достоинство е доста сходно. И все пак установявате се в България. Защо не в Америка? Обичам България, София, тя работи тук. Има хубава работа. Започнах да движа своите неща тук. Мога да работя с деца. Ще бъда честен и може да прозвучи лошо, но животът ни тук е такъв и заради стандарта на живота при вас. По-евтино е. Не е толкова трудно за бивш професионален спортист да живее добре тук. А ако направим сравнение с Нью-Йорк, там наистина, за да живееш щастливо, трябва да си изключително богат. Животът е на друго, много по-високо темпо. Не казвам, че Нью-Йорк е зле, просто е много различно. Аз се научих да обичам живота си тук.